Здравейте от екипа на MyShopee България. В това филмче ще ви покажем как изглеждат промоциите в апликацията MyShopee. Включваме апликацията. Както видяхте в предишното представяне на апликацията, има специална иконка за промоции. Тъй като в момента все още няма промоции в България, надявам се това да стане най-скоро, в момента ще ви покажем как изглеждат промоциите в Белгия. Виждате в момента, че в Белгия има 16 активни промоции. Като натиснем иконката, те се появяват на нашия екран и можем да ги разгледаме. Ако искаме дадена промоция да я видиме, да кажем паста за зъби, излиза съответно точно за какво става въпрос. При покупка на един продукт получаваме 75 цента обратно от производителя. Искаме да използваме промоцията, отваряме следващия екран и можем да избереме съответно тази промоция да я добавим в нашия списък за пазаруване. Натискаме тогава просто плюс и тя е добавена в нашия списък за пазаруване. Същото може да направим и с друг продукт. Кажем, ще изберем 3 продукта. Ето, искаме и този продукт да го добавим към нашия списък с покупки. И ще изберем още един трети продукт. Кажем това. И ето. И него го добавихме. И сега, ако погледнем в нашия списък, виждате, че излизат съответно избраните продукти от промоцията. По този начин вие може да допълните вашия списък за пазаруване с бъдещите промоции, които се надяваме в най-скоро време да тръгнат и на апликацията MyShopee в България. Благодаря за вниманието.